Днес е ревюто. Отивам да взема дрехите на колегите и отиваме в терминал 1. И чакаме моделите да дойдат. Много работа ще има днес, ще видите целия ден. Ще се опитам да го снимам. И Вик ще е там, тъй че тя ще снима. И всичко ще стане много симпатично. Вече сме в терминал 1, виждате ли? И занимаваме с организация на ревюто на... Никой не ни приема на сериозно. Здравейте! Здравейте! Тук много яко се чува. Да, днес ще има ревю. 26.06 в терминал 1 вече ще е минало, като го гледате. Днес е ревюто на Виктория. Добър ден! Колеги! Има микрофон. Ти си важна. Хората се гримират, ще отидем да ви покажем как се гримират. След малко ще ви покажем и как обличаме моделите. Ще ви покажем и как се прави репетиция. В момента Йоана, която ще ви покажа за секунда, се занимава с някакво нещо, не знам какво. Ето е Йоана. Ето е Алекс. Ники и Стефи. Сме сериозни. Сме сериозни малко. Искам да ви кажа, че много се гордея с моята приятелка. Не, какво беше? И съм с бяла коса. Абсолютно бяла. След малко ще видите какво са направили всички, тя и нейните колеги. И така. Надяваме се наистина да се получи доста интересно видео, защото целият процес на това да правиш ревю е доста... Вие рано няма да видите голяма част от процеса, защото те направиха всичко предварително, да, но поне днес ще ви покажем какво става. Приятели, също съм много ентусизирана, защото и аз ще участвам в ревюто с моите скромни 1,60 м. Но поради липса на високи момичета и моята особа ще бъде на ето този подиум, който сега ще видим. Да. И съм много ентусизирана, защото за първ път ми се случва. Ще видим как ходиш на тъпчета. Да, това ще е смешно. Ако падна, ще го качим, обещавам. Покажем малко грим. Прически. Hello! Добър ден! Здравейте! Нещо да споделите? Кипи творчество. Всички сме в настроение. Дойдохме с голямо желание да бъдем част от вашето ревю. Това е нашият фризьор. Здравейте! Ще гледам косите да са възможно най-изчистени, за да могат да изпъкнат дрехите ви. Ще направим едни страхотни модели с много настроение и въобще наистина смятам, че цялата вечер ще се получи много емоционална и много хубава. Дано. Дано, със сигурност. Толкова много талантливи хора събрани на едно място, няма как да не избухне. Аз съм Моника Маркова. Занимавам се с мода, сега завърших. Правя много яки неща. Правя мода за мъже и за жени и обичам черния цвят. И това е, което е за мен най-важното. Мисля, че някакво ще да кажа. Това е бекстейджа ни. Случват се някакви неща. Да, ще пиша маркер, да. Аз искам само да пишу. Давай. Супер си. А Йоана, която е малко хиперактивна в момента. Скажи ми за колекцията си. Две думи. Тя говори сама за себе си, инспирирана от New Wave културата в България през 80-те и 90-те години и толкова. И това е от Йоана. Кратко и ясно. Не мога повече.
Аз съм Ани Йотова. Колекцията ми се казва Strange Attractors и е вдъхновена от хаоса. Всички модели. Ма ние сме трима мъжа, Правихме ли си всички? Не? Има ли някой отзад бекстейджа? Кой липсва някой? Може ли първа група да се строи? Първа група млади хора, за млади хора, надявам се. И така, сега ще започнем с репетицията, като ще издействаме 3 вида темпо музика. Една по-бавна, една по-бърза и за момчетата, която си е оригиналната. Давай. Излизаш, заставаш за снимка и продължаваш до края на подиума. Вървиме в темпото на музиката. Спираме, ето там, позираме, ще ви помогна да след това. Нали, ръце на кръста и така, ще малко се. И се връщаме. Това се прави, когато не знаеш какво да направиш. Така го правим като наистина. Да, знам, ама... Добре. Давай го връщай. Ами добре, ще ги смените те обувки, защото ще са проблеми. Добре, обръщаме се, позираме. Добре. Позираш. Говори ли ти нещо абсент? Абсент? Бата с нея, какво се направи? Какво се направи, ма? Абе, ти не беше да с когато има горе абсент. Да. Не, тя с Не съм си пробвала нито един модел. абсент, защото е бата. Аз съм леко притеснена, че ще им бъдат малко тесни. Ти отново ли? Минали път червено, това път. Здравейте, аз съм Елена Куба и моята колекция е по-английско в обществото, което ще видите тази вечер. И коле? Как ще тази коса ще ми береш? Никой не знае. Нищо, тя е така не може ли на дата? Може. Така ще е. То няма къде да приберем повече. Козирката. Здравейте, аз съм Ради и моята колекция е 1+1 равно на 3, вдъхновени от Кандински, основни геометрични фигури, групирани 2 по 2. Аз съм Ани Добараджиева от град Ямбол. Тя се казва Dimensions и изразява абсолютно всичко, което сме натрупали вътре в себе си и как да се освободим от него. Това не е феймола. Тук ще се снимаме. Fashion Identity. Ето, тъмнал. Fashion Identity. Това е София, която направи грима. След малко почваме. Стават половин час, докато почне ревюто. Докато почнат да идват хората, след това ще видим кога ще се случат нещата. Аз съм модел. Здравейте, аз съм Михайла и тази вечер моята колекция ще бъде представена тук в Терминал 1 и нейното име е Пъзел. На здраве за Виктория и за всички други на света,
които участват в това събитие. Здравейте, аз съм Филип Тренчовски, моята колекция се казва Ерор. Вдъхновена от грешките, които ги правим всички ние. Аз съм Виктория Добрева и сега завършвам... Значи ако още един се доближи до това, аз знаеш как ще изглежда. То не е снимка. Това е бекстейдж, отново, с 60 път. Някой си търси чорапите. Някой за без чорапи. Ако е само като русалка, да, наистина, да. Това червило е много хубаво. Ма като сте... Върти! Никой няма час! Айде! Де се викаме сме гостливи, дано някой няма херпес. Дано! То е спиртно, няма проблем. Аз ще дезинфекцирам. Айде да ви е много успешно, нахъсвайте моделите нон-стоп. Хора, които се представят днес пред вас, които са бачкали много малко шум, да чуем за тези изключително напълно. 11 писания, които завършат катедра мода на художествената академия, днес се представят пред вас, се представят своя труд, това, което са научили. Много е важно да ги подкрепяте. Наистина много е важно да ги подкрепяте, защото най-вероятно много хора не ги подкрепят, обаче това, което аз искам да кажа на тези 11 дизайнера, че не е важно тези, които да ни подкрепят. Свърши ревюто. Искате ли да кажете нещо за ревюто? Спрете двамата. Може всичко, ама... Добре, искам да кажа, че съм много доволна. Имаш много хубави каки. Ти какво ще кажеш? Беше много хубаво. Кой беше най-добрият? Кой беше най-добрият? Дай Ръчина да каже кой беше Кой беше най-добър? Ани Добараджиева. Това е лъжа! Най-добрият е бил Бат Гошо. Бат Гошо. Защото ги задушава, ама. Чакай, не така. Се 4 или 3 или 4. И ревюто свърши. Беше много яко. И не знам какво има и какво съм снимала и така нататък. Добър ден! Колко е часа? 3 след обед е. И си взимаме дрехите. И е просто скандал. Ако има някакви работи. Всички изглеждаме много добре, няма да ни снимам отблизо. След снощи.